Тя дължила сега ще намали китарата. Обясни пред камерата какво вършите в момента. Ето, мече. I'm rolling the bear. I'm rolling the bear. Can you see me? I'm taking the risk to roll the bear. I'm responsible for this. Ping pong. Рол. Шнела. Ето и другата работничка. Пинг-понг. Добре, че дойде Люсито да работи. Живея. Ето и Митака. Мите, помахай на камерата, на зрителите, помахай. Ваня, къде е под? Никой не ще да ни маха. Грайсмен. Знаеш по? Последният ден. А тук долу един краб, който е като Какво ще бъде тази дъска? Балетна дъска или... Да, това ще бъде балетна дъска с славителите стая номер 5. Ще имаме балетна дъска, в момента е боядисана в почти бяло. Да, в бяло. Този клип е качил в YouTube. Да се види ти. Да. Ма някакъв синхрон на боядисване все пак. Аня не може да прави синхрон. Тя обича да работи еднолично. Ваня не може да работи такива. Да. Тя Нейното CV трябва да го напишеме. Защото мога да го единствам, Людмила може също отгоре. Нова раница изобщо не може. Лъже. гадна работа да работиш с Ваня. Гадна работа да работиш с Ваня. Никой да не ми се обажда за работа, защото вече благодаря за пиар. Черния пиар. Само Митето е доволен от тебе. Аз ти е шумно. Намалете остава. Средното, третото, онова го върни на място. Това се загуби атмосферата, така виж. Работодателя каза, че е шумно. Шумно е. Roll the bear. I'm rolling the bear. Чуши е. What are you doing at the moment? Explain to the audience. I'm rolling the bear. Имаме бормашина също така. Имаме легенче, имаме... Какво имаме? Още една бормашина, стълбичка си имаме. Това не разбрали, че I'm rolling the bear. Rolling the bear. Rolling the bear. Така да мъчи. Та не го ли разбра? I'm rolling the bear. Много смешно бе. Смея. Айде до скоро, чао. Ме шоколад. Чао.